Aj sad kaži iza televizora. Ja ne čupim. Nali se ščupiš, kaži me, kaži iza tva Mary Jane-a. Gledaj go. Ajde ve. Ajde napravi mi kefa ve. Лично до пространство. Не. Кой беше за телевизора? Опа, угасна. Изгасна, ей. А, бутона изгасна. Изгасна култона. Миша, ти изгръмни, ей, где се набирае? Верно, че изгасна. Тига, бе. Че го изтрия после? Не, бе, човек. Няма да ме снимаш. Моля ти се, сега го изтрия. Не стига, че не се го пръснал. Той заради това, защото не се го пръснал към горта. Добре, бе, няма да го качваме това в YouTube. Ще се остане за лично ползване. Смешал, не върху обувките, бе. Защо не вземеш цялата тинджерка да издиш, ме става... Там една чайна ложечка. Мисля, ще ме изгорят паразолите заради тази вода. Стига, бе, стига път има на гъде. Сега, Ванкова, къде сложа паржолките? Тинджерката или там? Не, там ще ми трябва ли за нещо? Така виж, че се надуваш, така ще се олееш, бе, човек. Трябва ще я махнеш фолиото отгоре. Абе ти само това не направи, човек. Спокове, спокове. Абе, аз съм толкова спокоен, целият сега съм най-спокоен. Ни чакваме паржоли. Как сме седнали така и сме кръстосали ногата. Идва.